Тук сме на комплекс Чилингира, ако не се лъжа, на язовир Антон Ивановци. Едно затворено комплексчено обало на културни цени, естествено. Много красиво местенце. Там се виждат къщички на понтончета. Ще ги приближим да се видят хубаво. Ето така. Сигурно много приятно се спи там. Тук има още една по средата. О, хубаво. Тук насам язовира вече продължава. Тук някъде горе-долу сме, може би по средата на къде прави много красиви завойчета. Среща се виждат разни къщички на патрони, където сигурно според на прилична сума може да се поостане. Next time. Тук някакви ашлаци рибарчета се виждат. Според разходка с лодка. Шебеци. Поне да беше с двигател лодката. Гребат като лебеди. Ги родопите наоколо. Малко по-нагоре, след Девин, се строи друг язовир. Как беше името му, не мога да се сети. Следващата петилетка ще бъде готов. Обещах. Така е, стига толкова.